И да ви покажа ето тези парфюмчета, вижте ги. Наистина просто са уникални. Вижте ги как се отварят. Вижте ги, вижте. Пък само докато отворя кутията и ми лъхне аромата, просто е уникално е. Ето с този код, когато се сканира, така може да разберете, нали, като си го сканирате в телефона, кой парфюм и кой аромат е за вас. Нали, всеки един човек естествено има различен вкус на аромати, някои по-тежки, някои по-свежи, някои по-сладникави и така. С този код можете да се го сканирате и да разберете точно кой парфюм от тази кутийка е за вас. Наистина тук са елексирите, които просто са уникални. Вижте ги. Наистина просто е невероятно. Аз само докато Черната кола, знаех, че е тя, нищо, че се скри, всичко ви лечи. Ти си същия, с нея пасваш си.